се, че няма да се изгубя, защото ходя супер безцелно. Пак се изгубих, не знам за кой път вече. Ама този път не бях и много наясно и просто щях да се разрева. Не съм много червона как изглеждат. Сега ще ги пробвам. Мале, къде се набудах този лабиринт? Какво е това? Много е вкусно! Това е стаята, която резервирах. Поне имам хубаво и голямо огледало. Отзад имам още едно. Супер съм гладна и тук някъде ми виси на нещо вкусно. Обаче аз искам специално спагети да ям. В България сега е студен и вали дъжд, а пък тук има слънчице и е супер топличко. Надявам се, че няма да се изгубя, защото ходя супер безцелно. Просто съм се тръгнала и така се едно познавам всичко тук. Абе, не знам вече колко време ходя и още не мога да се намеря откъде да хапна. Всичко е затворено и всичко отваря след 6:30, 7. Вече съм супер изморена, защото цял ден съм пътувала, с нощи също. Тук доста от хората ходят с... Тук доста от хората карат едни цветни скутерчета и са много сладки. Накрая първо си взех пица. Ще се изям стаята. Даже се преоблягах. Днес не съм много изморена и вече утре ще ходя да хапвам спагетки със сигурност. Обаче, сега ще пробвам пицата, която като я правяха и като гледах, изглежда много вкусна. Малко е някак все едно криво, обаче изглежда добре. Пицата е капричоза и е много тъничко, обаче мириш много павло. Много е вкусна. Като съм тръгнала да пробвам някакви неща, ще пробвам сладолет с кафе. Звучи много вкусно. Аз много обичам кафенци. Така сега като го гледам, изглежда толкова вкусно. Сега ще видим. Много е вкусно! И кафето се усеща и е сладичко. Никога преди не съм яла сладолет с кафе. 10 от 10. Исках нещо сладко и отидох тук до едно квартално магазинче, буквално от среща. В момента се чувствам застрашена. Какво е това? Какво е това? Личи си, че е хлебарка убита. Има супер тесни и сладки улички. Мале, къде се набудах този лабиринт? Няма излизане. Качих се по едни стълбички и излязах от него лабиринт. И излязах на много яко място. Сега просто тръгвам да търся някъде плаж. Този плаж е твърде далеч. На 40 минути е. И аз не мога да повярвам да стигнах. Тя го взема да път. Искам да снимам до палмите, пък аз като се снимам палмите не се виждат. Сега трябва да съм изцяла. Като снимам да бъдем да снимам, сама си пресна. Поръчах си спагети, ама не съм много червона как изглеждат. И сега ще ги пробвам. Също са много вкусни. Поръчах си спагети болонезе. Буквално всичко, което ядох в Италия, ми харесва. Дори някакви неща, които не са изглеждали толкова добре, са супер вкусни. Прибрах се преди малко и съм супер изморена. Днес съм направила 34 000 крачки. Не мога да се приблъсна просто. Преди малко се прибрах и преди да се прибера пак се бях изгубила. Ама този път не бях и много наясно, беше Google Maps. Той ме обърка. Нещо заби, нещо случи. Да. И аз имах 3% и не можех да намеря къде е хотела и просто щях да се разрева, обаче се справих, намерих го все пак. Билета ми до Италия
Беше супер ефтин, взех си двупосочен и беше само 68 евро. Обаче тук наистина много ми хареса и даже повече отколкото очаквах. Буквално има моренце, има палмички, има супер вкусна храна, има хубави магазини, има супер сладки сгради, които са цветни, супер мънички улици. Хората са весели, усмихнати и сега, примерно в България, докато вали дъжд, тук е много топличко. Съм изгоряла като домат за това.